Едно, знаехте ли, че планетата Юпитер е най-голямата в Слънчевата система и е по-голяма от всичките останали планети заедно? Две, знаехте ли, че пчелите могат да различават форми и обекти, като дори могат да бъдат обучени да разпознават цифри? Три, знаехте ли, че най-високият водопад на света е Анхел, който се намира в Венецуела и е с височина от около 979 метра? 4. Знаехте ли, че възрастта на Вселената се оценява на около 13,8 милиарда години според последните научни изследвания? 5. Знаехте ли, че бамбукът е най-бързо растящата растителност на планетата, като някои видове могат да нараснат с невероятни 91 см за час? 6. Знаехте ли, че октопусите са изключително интелигентни морски същества, които могат да се прикриват, използвайки камуфлаж и дори да решават прости загадки? 7. Знаехте ли, че думата «пицца» е италианско изобретение и произлиза от думата «pitta», която означава «мазнина» или «клепач»? 8. Знаехте ли, че в Австралия има дърво, наречено «дървото на живота», което е старо около 10 000 години и е считано за един от най-старите организми на Земята? 9. Знаехте ли, че най-голямото животно на планетата е синият кит, който може да достигне дължина от над 30 метра и тегло от над 200 тона? 10. Знаехте ли, че камъните на Айзак Нютън са в неговата история като физик, където той е използвал падащо ябълково дърво, за да разбере законите на гравитацията?